Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Арести в агенция Митници. Сред задържаните за 24 часа са директорът на агенцията и заместникът ти. Тайник с оръжия на Хамас е открит в България, твърди германският вестник Шпигел. Най-вероятно такива депа има и в други страни в Европа. Те били подготвени за нападение в Германия. Мощно земетресение разтърси Тайван. Най-малко 9 са жертвите, над 800 са ранените, а поне 100 души са блокирани. Мъжът с рак на гърдата спечели битката с здравната каса. Съдът реши, Айван Андреев е дискриминиран. Добър вечер на 3 април. Вие сте с късната емисия По света и у нас. Аз съм Ангел Бончев. 7 арестувани след акция по неотложност на Държавната агенция национална сигурност и антикорупционната комисия. Сред тях за 24 часа в ареста остава директорът на агенция Митници Петя Банкова и заместникът Людмил Маринов. До задържането се стигна след разпити и обиски на офиси и частни жилища. По неофициална информация, разследването е за покровителство над контрабандни канали. Акцията отекна и в политиката. Самата Банкова каза, че атаката е политическа, защото тя се е опитала да спре контрабандата, работата и защити финансовият министър Асен Василев. Петя Банкова е директор на агенция Митници отскоро от 20 февруари. Петя Банкова беше изведена от дирекцията на агенция Митници и отведена в антикорупционната комисия на разпит. Вие към момента не знаете за какво точно, защото се твърди, че става въпрос за контрабандните канали на Николай Николов Паскал, бивш митничар от Хасково. Който аз всячески разбивам. Смахнала съм всичките служители, това е факт. И няма да позволя да върви контрабанда. Ако това е проблема на държавата, да го заявят. Не познавам Паскал, не знам дори кой е. Аз искам да спра контрабандата, която в момента пречи на цялата ни държава. Според Банкова, за акцията срещу нея стои председателя на ДАНС, с когото била в лоши отношения от години. Преди няколко години Пламен Тончев по типичния за тях механизъм реши, че ще ме изпрати да работя в Благоевград за добро наказание и добро представени резултати. Това е основната им схема, когато някой им пречи, те го командироват някъде. В резултат на което аз казах, че аз няма да изпълнявам техни поръчки и напуснах. Напуснала съм официално ДАНС. Банкова пое агенция Митници в началото на март и беше назначена лично от финансовия министър в оставка Асен Василев. Тя видя политическа атака в случващото се. Не знам защо нещата опират до господин, само до господин Асен Василев. Може би на всички ви прави впечатление, че дори международната общност вече се възмущава от случващото се в България и всъщност ние имаме и тяхната подкрепа. Както знаете, в момента на капитан Андреево има служители на САЩ. Това са неща, които са по моя инициатива и по тяхна партньорска инициатива, защото това е единствения начин. Разочарован ще бъде американският посланник и той трябва още повече да бъде разочарован. Ето, аз съм първата им жертва. Аз няма да се предам. Според източници на По света и у нас, разследването е за покровителстване на контрабандните канали на Николай Николов Паскал, за който се твърди, че е контрабандист номер едно и през последните 2 години дейността му се била разраснала значително. Обиски са извършени още в дома и кабинета на Людмил Маринов. Той е заместник-шеф на агенция Митници от 5 март, назначен лично от Петя Банкова. Банкова и Маринов се познават от години. И двамата са били служители на ДАНС преди да се прехвърлят в митниците. Думът и кабинета на Банкова също са претърсени. В дома на госпожа Банкова не беше намерено нищо. Бяха иззети лични записки. Тя си е водила бележки, тъй като изучава много езици и знае от дома. И много интересно, че иззеха договора за потребителски кредит на съпруга. От кабинета на госпожа Банкова бяха иззети документи, в които тя си е водила бележки относно контрабандни канали, които тя се готви и прави разработка как да бъдат разбити. Много интересно, че бяха иззети точно тези записки. И
Това бяха единствените документи, които бяха иззети със служебния компютър. По разследването е задържан и мъж, отседнал в голям столичен хотел. За него се твърди, че е бил посредник между Паскал и Банкова. Предполагаме, че акцията, която се проведе, е свързана с тази, която протече на територията на голяма част от държавата. В общи линии, доста бързо, професионално се свършиха работата органите на реда. Проверката беше насочена към гост на хотела, регистриран на стане в хотела в вчерашния ден. Като цяло органите на реда разговаряха и работиха изцяло с него, без да преценяват други гости на хотела или пък, разбира се, служители не най-малко. А обиски на паркинга имало ли е? Единствено на автомобила на въпросното лице. Жандармерия влезе в офис града в Свиленград. По неофициална информация, в граничния град са били обискирани още два адреса, както и два в Хасково. Става въпрос за жилищни и други имоти, свързани с бивши и настоящи служители на различни нива в агенция Митници. Сред тях и на човека на ръководна длъжност. На този етап няма информация за задържани. И още по темата, акцията на ДАНС изненада политиците. Премиерът в оставка Николай Денков не е бил информиран предварително. Това съобщи в Министерския съвет. Финансовият министър Асен Василев. Той отбеляза, че след като Петя Банкова е оглавила митниците, са заловени големи количества наркотици и успяла да вкара американски митничари на българските митници като мярка срещу корупцията. Госпожа Банкова, откакто стана шеф на агенция Митници, има рекордно заловени количества наркотици, в това число 170 кг хероин на пристанището. Освен това, по сигнал от австрийското правителство и от още няколко други служби, бяха уволнени над 20 митничари, в това число бяха сменени шефовете на пунктове и шефовете на смени по ключовите гранични пунктове, където върви контрабанда. Другото, което госпожа Банкова успя да направи, е имаме вече митничари от Съединените американски щати на капитан Андреево и в Бургас. Очакваме митничари от Англия на капитан Андреево. 14-ти час продължава работата на Народното събрание. Депутатите разглеждат създаването на комисия за проекта Турски поток по предложение на Продължаваме промяната Демократична България. ГЕРБ, СДС и Движението за права и свободи са съгласни, но настояват да се включи и Лукойл в тази комисия. Още сега на живо от Милена Кирова. Здравей! Добър вечер от Народното събрание. От Продължаваме промяната Демократична България запитаха ГЕРБ СДС къде е пътната карта за така наречения Турски поток и имало ли е злоупотреби при изграждането на проекта. Теменушка Петкова от ГЕРБ СДС отговори, че ППДБ са получили тази пътна карта, като тя им е била предоставена от ДАНС и ги запита съответно къде е тя. Като Петкова изтъкна още, че проектът Балкански поток, както го наричат от ГЕРБ СДС, е изключително успешен и работи за интересите на страната. А опозицията запита защо точно в този момент трябва да се създава временна комисия в навечерието на предсрочни избори. Очевидно това е вечерта и нощта на комисиите, тъй като се появиха две нови точки в дневния ред на Народното събрание за тази нощ. Те са за създаване на временна комисия за Лукойл, както и за агенция Митници. Очертава се депутатите да работят, тъй като предложението заседанието да бъде прекратено беше отхвърлено. Но вижте още. Нов спор между досегашните партньори. Причината – наричания от ППДБ Турски, а от ГЕРБ СДС Балкански поток. Втората по големина коалиция иска създаването на комисия. Пише в мотивите, че проектът за изграждане на нов тръбопровод струва 3 милиарда лева, с него Русия заобикаля Украйна при транзита на газ към Европа и това й е позволило да започне войната. Борисов заяви, че Балкански поток е 100% български. Към днешна дата има 1 309 000 000 печалба чиста. И ако колегите искат и считат, че в него има нещо лошо и трябва да предадем интересите на България в полза на Гърция, още днес може да внесат решение не да си чешеме езика, а да спреме Балкански. Или да го продадем от Солун, през Петрич, влизат между 8 и 10 милиона руска газ в България. Колкото и да не им се иска на колегите, само руска молекула има в нашите тръби, за съжаление. Страха вилнее в парламентарната група на ГЕРБ.
Господин Борисов подведе за пореден път българското общество и каза, че това е българска тръба за Турски поток, че е българска тръба и българите могат да разчитат на нея. Всъщност, тъкмо неговото правителство даде 90% от капацитета на тръбата на руснаците. Комисията ще подкрепиме, дори сме разговаряли с колегите, включваме и Луко. Имам уверението от вчера от господин Петков, че те ще подкрепят и за Лукойл. Ще бъде една комисия за разследване. Нека да видим всичко да се разследва, всичко да стане ясно. Ние дължиме на хората истината по всеки един проект. От кой е спечелено, от кой е загубено и къде са отишли парите на хората. В зала ППДБ поставиха редица въпроси и получиха критични отговори. Къде е пътната карта? И защо тя всъщност не се намира в деловодството на българската държава, а се намира в имейлите на руски депутати? Кой и колко открадна от изграждането на тръбопровода Турски поток? Искате още, ще ви дам. Отново, нямам търпение да ви видя физиономиите, когато пратиме документа на прокуратурата. Нямам търпение да ви видя физиономиите, уважаеми колеги, когато парламентарните избори минат. 20-тина от вас, от вашите колеги, няма да бъдат тук. Имаме нужда от лекарския кабинет, веднага да дойде лекар, защото този човек живее с мисълта, че в залата е Путин, Русия, руснаци. Какъв е този театър, който разигравате, колеги от ППДБ? 9 месеца бяхте прегърнати хубаво, 9 месеца една бременност и от тази бременност какво се роди? Унищожихте енергетиката. Къде бяхте, като въняваше 9 месеца, колеги, жалки от ППДБ? Защо? Вие си бяхте с глобка, вие имахте достъп до властта. По-рано депутатите спориха 4 часа с няколко почивки. Да разглеждат ли законопроект за защита на колективните интереси на потребителите? Причината? Нямаше доклад от комисия. БСП обаче настояха точката да се разгледа. Така на 7-мия час законът не беше приет, а времето на парламента загубено. По-рано депутатите отхвърлиха и предложението на Възраждане за забрана на хазартни реклами. Следващата новина, макар да идва от чужбина, засяга пряко нашата страна. Предполагаем тайник с оръжие на Хамас е бил открит в България, твърди германският Шпигел. Снимки на пистолети и пълнители са били открити в мобилния телефон на един от общо 4 арестувани в Берлин и Ротердам през декември по подозрение за връзки с Хамас. Цифрови данни в снимките са отвели разследващите до Южна България, където оръжията са били заровени в плик под дърво. Българската полиция е конфискувала арсенала по посочва Шпигел. Твърди се, че един от задържаните през декември, роден в Ливан, е получил нареждане от военното крило на Хамас да създаде оръжейни скривалища в Европа за нападение срещу евреи, основно в Германия. Няколко от заподозрените са пътували многократно и до Полша, но там не е установено наличие на тайник. Германските власти са били известени от израелските тайни служби. Най-малко 9 жертви и над 800 ранени след земетресения с магнитуд 7,4 по Рихтер в Тайван. Повече от 100 души остават блокирани, част от тях в тунели в най-силно засегнатия район. Други са откъснати от света заради активизирали се свлачища. Епицентърът на труса е до град Хуалиен, на около 100 км от столицата Тайпе. Усетено е в Япония и на Филипините. Около 8 сутринта в час пик земята в Тайван започва да се люлее. Трусът продължава около 20 секунди и причинява сериозни щети. Епицентърът му е в района на град Хуалиен на дълбочина около 15 км. Всичко се люлееше и падаше. Всичко е разрушено. Голяма част от зданията в града са напълно или частично разрушени. Минути след труса започват спасителни операции. Екипите се насочват към най-пострадалите сгради. Хуалиен се намира в планински район с много живописни магистрали, една от туристическите атракции. Трусът активира десетки свлачища. Това е причината десетки души да останат в два от тунелите в областта. Няколко микробуса са откъснати от света, защото пътят, по който трябва да продължат, е рухнал. Земетресението се усеща силно и в столицата Тайпе. Временно движение са спрени високоскоростните влакове и метрото. Нанесени са материални щети. Люлееше много силно. Всички мотоциклети пред къщата ни се преобърнаха. Бързо изключих гъста и тока и отворих вратата. Беше много силно. Имах усещането, че домът ми ще рухне.
Поддържаме постоянен контакт с местните власти за предоставянето на необходимата помощ. Армията ще се включи в разчистването на отломките, каза президентът на Тайван. В следващите дни ще има много вторични трусове. Правителството трябва да осигурява надеждна информация и да помага на всички хора в нужда, за да могат те да се чувстват в безопасност. Готови сме да работим заедно. С настъпването на нощта в Тайван спасителните акции не спряха. Издирването на оцелели продължава. Тайван се намира в сеизмична зона, но толкова мощни трусове са рядкост и за този регион коментират специалисти. Китай обяви, че следи ситуацията и е готов да предложи помощ. Тайван има независимо правителство от 1949 година, но Пекин смята, че самоуправляващата се демокрация е част от неговата територия. Министрите на отбраната на Франция и Русия са разговаряли по телефона за първи път от октомври 2022 година, съобщи официален Париж. Себастиан Льокорню е потвърдил пред Сергей Шойгу, че Франция осъжда агресивната война срещу Украина. Той е изразил и солидарност с жертвите на атентата с над 140 жертви в Москва и е потвърдил готовността на Париж за взаимодействие в борбата с тероризма. Едночасовият разговор е бил по инициатива на френската страна, която е подчертала, че не разполага с данни за украинска връзка в нападението и призова Русия да спре експлоатацията на тази тема. А Финландия стана осмата страна, подписала 10-годишно споразумение за сътрудничество по сигурността с Украина. В Киев финландският лидер Александър Стуб обяви и нов пакет от 188 милиона евро военна помощ. Украина се нуждае допълнително от 5 до 7 установки Patriot, за да защити небето си, заяви външният министър Дмитро Кулеба. Само през март Русия е изстреляла над 3000 управляеми авиобомби, 600 дрона и 400 ракети, посочи украинският президент Зеленски. По-рано той предупреди, че без значителна западна помощ, войниците му ще бъдат принудени да изоставят позициите си, включително в големите градове. Концентриран руски удар при евентуална офанзива може да доведе до разпадане на фронта, предупреждават украинските военни, цитирани от Политико. Зеленски подписа указ за снижаване на мобилизационната възраст от 27 на 25 години. Хиляди привърженици принудиха индийският опозиционен лидер Раул Ганди, който връчи официално кандидатурата си за парламентарните избори. Те започват на 19 април. Раул Ганди е син, внук и правнук на премиери на Индия. Той вече претърпя две поражения срещу настоящия индийски лидер Нарендра Моди, който остава много популярен след 10-годишно управление. Раул Ганди се кандидатира в избирателния район Ваянат, където беше избран за първи път през 2019-та. Решението му предизвика търкания в опозиционния блок, включително с основния му съперник на вота Ани Раджа от индийската компартия. Връщаме се у нас. Върховният административен съд с решение по казуса с отказаното скъпоструващо лечение на мъж с рак на гърдата с мотива, че не е жена. На последна инстанция магистратите постановиха, че трябва да има равнопоставеност при предоставянето на здравни услуги и касата трябва да осигури лечението на Айван Андреев. Новината, че печели битката със здравната каса, завари Айван Андреев в градината му в село Ръжавец, близо до сръбската граница. От юни миналата година той се лекува от рак на гърдата с медикамент, който първоначално беше отказан да получава безплатно. След като потърси правата си половин година по-късно, здравната каса намери начин да му го отпуска. Промяната е, че вече съм спокоен, че няма да го отменя, защото решението, което беше дадено до момента, можеше в един момент да кажат, няма да даваме повече. И проблемът тръгна от този, за който са следяли случая, че лекарството се предоставаше само на жени, макар че с това лекарство в света отдавна се лекуват и мъже. Решението на съда се позовава на Конституцията, според която оказването на здравна помощ не е в зависимост от пола. Сега Айван и адвокатът му обмислят дали да заведат и дело за неимуществени вреди. За мен е радостно това, което се случи. Изходът беше предизвестен от самото начало, защото се касаеше за видна и груба дискриминация, но съда постави нещата в своя ред. Най-вече имам желание да творя и това страшно преди това ме смущаваше,
защото химиотерапиите са тежки за всеки пациент и имат много странични явления, докато това лекарство е по-щадящо. Това е другия успех, че се намери лекарство, което ме щади и мога да бъда този, който съм. В позиция до БНТ от Здравната каса посочиха, че от януари тази година вече са направени нормативни промени, които позволяват не само Айван, а и други мъже с тази диагноза да получават терапията безплатно в болничните заведения, с които имат договор. Първият български военен научно-изследователски кораб Свети Свети Кирил и Методий се завърна във Варна след експедиция до полярната ни база на остров Ливингстън. Екипажът беше посрещнат с официална церемония на морска гара. По време на 5-месечното плаване до Антарктида и обратно, корабът е прекосил бурните води на Южния океан и е изминал над 20 000 морски мили. Българските полярници с помощта на военните моряци построиха модерна научна лаборатория в близост до българската база, а за целта корабът превози над 70 тона материали. Това беше второ плаване на българския военен кораб до Антарктида. Така се разделяме. Прогнозата за времето ще ни представи Ева Кикерезова. От мен екипа подготвил късната емисия по света и у нас. Спокойна нощ, госпожи и господа. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.